Получавате подарък от не една, не две, а цели три ленти FIBA Fuse Max към всяко банджо Делко Тейпър, което си закупите. Така, най-достъпното банджо вече е с феноменално ниска цена, защото стоеността на трите ленти е 126 лева и 60 стотинки. И ги получавате подарък към всяко банджо Делко Тейпър, с което може да слагате ленти във вътрешни ъгли и на равни снатки. FIBA Fuse Max е най-предпочитаната лента от всички, защото тя се вгражда в материала, пропуска въздуха, става за вътрешни ъгли, прощава грешки и е много лесна и приятна за работа. Така че когато искате най-готината лента и да слагате фугите на картона много бързо с банджо Делко Тейпър, имате невероятна оферта от 3 ленти подарък и най-достъпното банджо, с което ще можете да слагате лентите много бързо. С помощта на накрайника за вътрешни ъгли или накрайника за равни снатки, вие слагате лентата за секунди. Поръчайте вашето банджо Делко Тейпър с 3 ленти подарък още сега от Mana.bg. Работете умно, а не трудно.